Здравейте, аз съм Дима from Home Basic Real Estate in Dubai. Искам да ви представя един прекрасен парцел за инвестиции. Това е ъглов парцел, който се намира точно на 3 минути от Dubai Museum of the Futures, музеят на бъдещето в Дубай. На 10 минути пешеходна дестинация от Бурдж Халифа. Парцелът е напълно свободен, без никакви тежести върху него. Може да бъде изградена 10-етажна сграда с 2 подземни гаража и 8 надземни. Мястото е идеално за инвестиции, защото повечето хора, работещи в центъра на Дубай, даунтаун и Дубай Financial Center, финансовия център на Дубай, биха предпочели да живеят наблизо. Така че това е един прекрасен имот за вашата инвестиция или за вашия бъдещ апартамент. За повече информация не се колебайте да не потърсите.